Здравейте! Днешното видео е какво правим ние децата, макар че не бих се нарекал дете. Никой няма да ми каже на здраве, така че на здраве. Така, какво правим ние децата в свободното си време, когато няма никой вкъщи? Обикновено, когато няма никой вкъщи, обикновено правя това. Дали не иска да снимам видео или да не снимам? Знаеш ли кой искам да снимам? На майка като защото на мен не ми пука какво става. Да, познати. И общо взето в свободното ми време или пъсуваме, или се чуем какво правим. Най-вече това не значи, че от нищо не е страх. Не отивай на там. Не дей! Страх ме. Добре, мисля, че това е всичко от мен. Дайте палец нагоре, цените абониране там и може да спечелите този телефон, както и таблета. Все още ги държа за вас. Само трябва да се абонирате. Чао!